попадаш на изоставена постройка, която почти липсва и преценяваш да събереш останките от нея, за да ги продадеш на вторичния пазар. Много голяма грешка. Това означава, че извършваш кражба. Поради тази причина бях и в районното управление в Провадия, където се извършва разследване на именно такова престъпление. Лицето е видяло, че това са някакви останки, преценило е да събере една малка част от тях, за да реализира някаква печалба от тяхната продажба, но е бил забелязан и е подаден сигнал до полицията, след което лицето е установено. Обвиняемият практически не е съзнавал, че по този начин извършва кражба, тъй като не е имал намерението изобщо да краде чужди вещи, но точно това се е получило, тъй като това се оказва частна собственост и представлява престъпление. Ето как може да се окажете в ситуация, в която нямате намерение да извършвате престъпление, но при определени обстоятелства да се окажете обвиняем с повдигнато обвинение.